Това запяваме слънчевите песни, аз нека се го интерпретирам като разпространяване, защото звука отива до края. Те го възприемат и го пускат до периферията, до края, до определените граници. И това нещо е първата вълна, отиване напред и назад. След това, моля? Тук може би, в смисъл и танца и песните са слънчеви, това е като Христово семе. Да, той е Христос, той е Духа, той е Отца, те трите са едно. Тук се изявява, тук няма още поляризация. Тук е, да, поляризация в един много първичен смисъл. Защото не кажеш. Да. Да, е ясно. Да. Задружното всъщност е обикновено, не са да, задружно. Да, че те всички са едно. После идва втора вълна. Казахме през тази първа вълна, братя и сестри, се е създала на новата вселена. Кое поле? Сърдечното. Моля? Сърдечното. При първото напредване назад. Не, при второто. Не, аз върнах се отново да допълна за първото. Извинявай. Можете свободно да кажеш за първото. Ми в умствения свят. Точно така. Дал се е менталното поле. Най-висшия пласт на духовния свят, на астралното, мисловния план. Проекцията на Божествения свят в духовния. След това идва втора вълна, където се дава кой план? Сърдечния. Те сърцата ни разтварят за лъчите. Слънцето ни проговаря чрез игрите. Нов живот ни то дарява нова светлина. Скърби земни разтопява в своята топлина. Тук вече имаме много модерно сърце. Чисто сърце. То вече е... Кои са те? Кои сме ние? Какво става тук? Ние играем, пък изведнъж те ни отварят. Според мен, в първата вълна, когато пеехме Зора се светла за зорила и като пеехме Слънчев танец в планината, ние заиграваме и задружно запяваме слънчевите песни, ние абсолютно се идентифицираме в този текст с най-висшите братя. Ма те не са ли слънчевите песни? Да, и аз така се. Защото то веднага след това идва. Че може би запяваме слънчевите песни, те сърцата ни разтварят. Да, разбира се. Обаче нов живот то трябва скърби земни разтопява в своята топлина. Ти си права, не е нужно това да се отнася към нас, а към периферията, към тези, които го носим. Точно така, да, те са земни, те не са наши. Благодаря. Уточнихме го, значи сега да повторим още нещо от начало. Тези слънчеви песни, т.е. този звук първичен, това слово първично, защото звукът, това е словото. Това слово, което ние го възприемаме от центъра като светлина, като звук и го разпространяваме в периферията, първо, то ни разтваря сърцата. Целите същества, затова то ни изпълва и ни проговаря чрез този пулс, който е в нас, който ни движи тези игри и дава този новия живот, новото проявление, тази нова светлина, която ние изпращаме навънка, в тази нова материя, която сега почва да се организира, да се приготвя. И там то ще разтопи всичкото несъвършенство, всичкото зло и дисхармония, които сега по причина на проявлението трябва да се проявят. Защото проявление значи поляризация. Допълнение към този втори дял? Тогава искам да попитам Камелия, след това при третата вълна, кое поле се дава? Волевото. Волевото. В трети музикален мотив, въпреки че тук тук се връща втората вълна, това е тема на друг разговор, няма сега да я зачеквам, но само ще спомена в скоби, да се знае, че 10 музикални мотива и 10 движения, това е нещо, за което до сега никой в братството не е говорил, не е повдигал въпрос. Аз даже имам абсолютно ясно го виждам защо е така и някой път трябва да го споделя, но няма да е сега. В началото те съвпадат, движенията с мотивите. От трети мотив, трето движение се разделят и се събират чак при номер 7. Тоест, в средата на слънчеви лъчи има едно разминаване. Примерно, когато звучи мотив номер 6,
При движенията се извършват движение 4, извършва се движение 5, извършва се движение 6. Става едно догонване. Има едно леко разминаване, което ние сега няма да коментираме защо е така. След като изпяхме този втори раздел на музиката, ние направихме второто напредване към центъра. И сега започва второто връщане, където всичко това, което се е възприело като сърдечно, наистина вече и физически се закарва до там, енергийно се закарва до периферията. И какво пееме ние на тези от външния кръг, от периферията, които трябва да поемат това? Вярна стъпка ти вземи, светла мисъл приеми, тя живот ще ти дари, радост нова и красиви бъднини ще изгради. Два пъти този текст. Тоест при напредването напреде, ние разбираме какво е качеството на материала, който възприемаме, при назадването назад и даваме инструкции как да бъде употребен. Тяхна стъпка тръгваме назад. Да. След това идва третото напредване, където, както каза Камелия, се дава волевото поле. Там вече и музиката има един по-волеви характер, тъй както и текста. Все напред, строен ред. Смело ни тръгваме напред. Не знам дали аз се го внушавам, но това ми звучи изключително волево. В строен ред, смело ни тръгваме напред. По някакъв начин даже има войнишки характер. В най-красив смисъл, разбира се, подредени, спреднати. Сега вече се дава последното поле. Етерно, волевото. И вече е готово тази материя да може да функционира, този живот вече да функционира. Вече може тези семена на човешките души да се пъхнат долу и да мине. Тоест в момента текат, така да се каже, първите 10 упражнения все още. Все още не са пуснати семената долу, все още слизат. Защо всяко едно напредване не са свързани? И преди малко приехме вярна стъпка ти земи, т.е. свързано към второто, към сърцето. И ние гледаме на сърцето, защото там се получават принципно. Точно така. Неща, принципно. И ние дираме сърцето, нали, да е внимателно, вярно да действа. И вече, нали, но това е предишно, сега вече имаме на следното ниво. Точно така. Там всичките тези неща и за да се приеме мисълта, нищо, че е за сърцето. Трябва да се приеме тази светла идея, която да облагороди сърцето. И стъпка в отношение на желанията, на емоциите. Това, което се залага в астралното, ние го залагаме в ембриото. Това е тази ембрионална фаза, където душите още не са проявени долу. Все още са, така да се каже, в нашите ръце. И ние, всяка една вълна залага нещо вътре, проектира нещо. И ние казваме, вярна стъпка. Още 10-те упражнения. Тук. Аз вярвам, че тук текат 10-те. Те са, така да се каже, в утробата на Великата майка. Те са тук, минават през 10-те ангелски иерархии, през 9-те ангелски иерархии и 10-то. Те слизат надолу. Когато разглеждахме 10-те като проекция на цяло, това са първите 3 упражнения. Тези първи 3 вълни на духа са първите 3 упражнения от първите 10. Да. Първо е горе, в полето на Божествения свят, после, където е умствения свят, нали? Да. После е в полето на сърцето, после третото, което слиза до полето на волята, на етера. Аз си представях, че това е още по-предишен етап. Не, по-предишният етап го имаме олицетворен в пентаграма. При построяването на пентаграма. Това е по-предишният етап. Защо съвпада директно на слънчеви очи с първите 10? Да, директно. А това, сега не знам, това да е много изхакана асоциация, но аз като все напред струва наред с малко тръгвам напред, винаги си представям как Христос, като е възкръснал, нали, отишъл си е взел агнията и се е спуснал в ядрото на земята. И си представям същия процес. Той е подобен, но той още не е излязъл додолу. Да. Те първо още духа е в процес на слизане. Защото след това, нали, се пее в нашата земя, много живот, кога изгрее. Да, но това те първо ще дойде. Да. Тогава е слизането. Да, окей. Още не сме там, още сме все напред, стоя смело. Ние, това е вече като упражнение даване. Дава се третото поле, етера. Щайнер оттам започва, от даването на етера. Той казва, че като се било една етерна мъглевина, която е била и в нея вече, когато престолите са излучили от себе си,
третата йерархия отгоре надолу. И всъщност те като са дали тази етерна мъглина, оттам е почнал вече живота в материалния живот в Слънчевата система. И тук ни даваме и третото поле, етера, и тук вече е готово. Какво да стане, както каза Зорница, да дойде, да слезе духа в гъстата материя, в земята, в нашата земя, където се пее. Нов живот кога изгрее. Тоест, сега тук духа слиза в материята, идеята е един ден да изгрее. Но тук е още далече, нали, за тези, които са долу. В нашата земя, нов живот кога изгрее. Ние като ангели, това е долу, там е нашата земя, външния кръг, и ние сега работим там. И там, когато в тази земя изгрее това слънце, което ние тук го гледаме, но там все още не е проникнало, всичко живо ще запее за слънцето. За Господ. И тук специално ще ви мъча, като пееме, всичко живо да запее за слънцето. И преди слънцето да не си взимаме дъх, а да го свържем. Защото всички пеят така, ще запее за слънцето, знали, всички го делят там. И някакси за мен никой не осъзнава, че там също се изречено, че всичко ще запее за слънцето. В знание, т.е. в мъдрост, любов и свобода, т.е. истина, всеки ще живее. Тоест ние сега пуснахме този дух да слезе в гъстата материя и там започва работата, за да може, така да се каже, тези души да се развият до такава степен, че да може това слънце да изгрее в тях. Да се обърне посоката вече към еволюция. Към еволюция, да. Трите вълни са еволюция, те се движат до центъра. Точно така. Значи до сегашните трите напредвания бяха, така да се каже, това, което в големия цикъл представляват първите 10. Или което в първите 10 представляват първите 3. А последното назадване, което също е третото назадване с 13 крачки назад. Най-дълго. Те всяка вълна е с различна дължина, става все по-дълго. Да, не, втората е най-дългата, третата е по-къса, третата е най-къса всъщност. Първи път вървиш 15 крачки назад, втория път вървиш 20, а третия път 13. И тогава това е така, 13, с което се гмуркаш вече в земята, в материята, в нашата земя, нов живот кога изгрее. Или в първите 10, това е четвърто и пето, където правихме това движение 13 пъти. И оттам... С назадваните и четвърти пет. Да. С третото назадване на слънчевите очи съответства на четвърто и пето от първите 10 или на 13 от първите 28. Това е, което си говорихме преди малко, да рационалното, което, като се занимаваш с тези неща, това е цифра Меркурия. Това е в скоби, защото преди малко говорихме за зеления хороскоп. И след като достигнаме тази най-ниска точка в нашата земя, започва какво? Работата на тези, които са там, върху самите себе си. Разбира се, ние отгоре им помагаме. Ние им помагаме. Как? Ние им пеем през цялото време. Пътя нов е готов от кръга, те са излезни. Ти там долу вършеш сега, но ние ти казваме, че трябва да трансформираш това и трябва да трансформираш и това. И кои са тези, които трябва да се трансформират? Първо ляв обикаля десен. Обработваме силите на ума. Той е центъра и като вършем около него го обработваме. После втори път изпяваме същия текст. Обработваме силите на сърцето. Идва двойното обикаляне, волята, намира се равнодействащата сила и отново правата посока, за да се излезе от тесния кръг. И с това, с тези обикаляния, всъщност се изминава третия квадрант. И тук ние, брати и сестри, излизаме от тесния кръг. Излизаме от нощта на живота. Отново вече гледаме към Божественото Слънце и го наричаме мамо. Ти си ме, мамо, човек красив родила. От теб изхожда живота. И тук в този текст ние осъзнаваме целият цикъл на нашия живот. Ние първо съзираме нашата майка. Ти си ме, мамо. Човек, значи аз съм в моята майка, в отробата на моята майка, до момента, до който тя ме ражда. Човек красив родила. Ти приготви за мен тези условия и ме пусна да мина по този кръг. Защо ме пусна там долу? Умен да стана. И после аз започна да работя. Добре да мисля върху моя ум, добре да любя върху моето сърце. И като се прави волята ми,
Тогава и душата ми се проявява. Той, живота е на рая. Връщам се отново в четвъртата. Това е той, живота е на рая. Завършвам се отново там, откъдето ти ме пусна, мамо. Това е този текст. И оттам, брати и сестри, това е едно радиране на светлина. Просто така, душевните очи се насищат. Ра. Това рай. Това е едно пребъдване в светлината. Аз съм забелязах, че всъщност тук 21 път повтаряме рай. 2 и 1 може да се редуцира до 3. И 2 и 1 като 12. И това да, и като сме в хармония с триединството, сме в рая. Така, освен това 21, обаче имаме повторение, става 42, 4 и 2 е 6. Като сме изпълнени с любовта, също сме в рая. Но самото число 21, учителя казва, че число на проявената Божия любов. Дори. Красиво. Но и това с троицата много хубаво пасва, защото се връзва с нашата концепция, за което след това кажи ми. Между 21, Да. ако е промяната Божия. Да. Пасва идеално. И двете пасват, въобще не си противоречат. И е 3 по 7. Нали ритъм на слънчевичие с 7. Да. Да, 7 време е размер. Да. Един път за ума, един път за сърцето, един път за волята. Да, все пасва. Да, при всички положения рай е тази радост, този празник, че отново сме се завърнали горе. Или по-скоро, съжалявам, аз винаги така съм го казал до сега, но сега време да се коригирам. Нашата радост, че тези души, които ние като ангелски същества сега водихме, отново се завърнаха горе. Защото ние тук гледаме всичко от гледна точка на ангелите. Само 7 номер е според мен е точно на човешката душа арията. И сега, за номер 9, най-мистичното. Казваме 3 пъти кажи ми. Какво разбираме под това нещо? То не е един път, не е 2 пъти, а е 3 пъти. Какво значат тези 3 пъти? Говорихме го и лято. Обръщам се към Троицата. Кажи ми Отец, кажи ми Син, кажи ми Дух. Тоест, кажи ми да кажа нещо, означава да се проява. Тоест, изяви се в мен Отца, изяви се в мен Христа, изяви се в мен Дух. Отца, Христа и Дух, сладки думи 2. Това е точно всъщност изявяването. 2 е поляризация. Думи е да проговориш, да се изявиш, а сладки това е любовта. Отца, Син и Светия Дух да се проявят чрез мене, за да мога аз да реализирам тяхната воля в битието. Това е пребъдване в пулса на живота на Троицата. Беше сладки? Сладки е любов, любовни. Твоята проява от любов. Защото дума е слово, е проява. Двойка също е свързано с проява, с поляризация. А сладко е символ на любов. Твоите сладки думи 2, твоите думи 2, сладки думи 2, това означава, че твоята проява всъщност ме изпълва с любов. Тя носи любовта, тя носи живота. И накрая 5 пъти, брати и сестри, казваме той е рай. С тези 5 пъти или 10 пъти с повторението, ние вече сме, така да се каже, готови да излезем от това битие и да станем едни божества. Да влезем в божествения свят. Да видим тази най-висша гледна точка, да се свържем с Адам Кадмон, да станем един орган в неговото тяло. Но, преди да стигнем до там, Прави препратка и към пентаграм. аз точно това го преди. Да. Да. Сега, брати и сестри, аз за миналите упражнения, на първата среща, много говорих за музиката. Тук само ще спомена, според мен, най-основните неща. Първо, когато говорим за окултно представяне на духовния свят, чрез музика на физическия свят, става едно двойно пречупване по моята представа на нещата. В смисъл, че когато говорихме за първите 28 за представяне на целия цикъл
от гледна точка на човешките души, тогава всичко, което говорихме, беше много красиво. Ние казахме мажоре, качване, миноре, слизане, говорихме за обретонов ред, за основен тон, който този обретонов ред изхожда, говорихме за основен цвят на упражнението. В момента, в който влизаме в това упражнение, всички тези правила отпадат. Аз смея да формулирам така тази теория. В Божествения свят има тон. Един тон. В духовния свят този тон се е разделил. Има много тонове. А в физическия свят тези тонове вече са се и групирали. Това са така наречените тоналности. В първите 28 упражнения говорим за тоналности. В слънчеви очи аз лично думата тоналност не бих я употребил. Това е моето лично разбиране за тези неща. Що е друг музикант, ще каже, тук в началото има ре минор, после става сол минор. Аз съм на мнение, че това е грешка, да се разглежда по този начин. За мен... Моля? За слънчеви очи, да, говоря за слънчеви очи. За мен тук няма тоналност. Има тонове. Това звучи както на завета на цветните лъчи на светлината, средната част, която отговаря на слънчеви лъчи, там червеното изчезва. Да, няма светлите, няма примерно протокалените. Да. Да. Изчезва тази крайна индивидуализация. Физическия свят, да. Първата част. Абсолютно, и аз така го виждам. Съответно, аз тук не бих говорил за основен цвят на упражнение и за основен тон. Но бих говорил за тон, с който започва даден дял, бих говорил за тон, с който свършва даден дял и бих говорил за интервали между тоновете, за нищо друго. Като разбира се, ние сега няма да се впускаме, но искам само да ви попитам от теста. С кой тон свързваме ние духовния свят? До. Сол. Сол. До е божествения свят, сол е духовния, фа е физическия. До ми сол и трите са в божествения свят. Той е любов, мудрост, истина. Вижте, само един човек беше отговорил ми, значи ти си брати и сестри, когато влязахме тук в духовния свят и имаше това празненство, че вече сме отново в нашата родина, коя беше нотата, която беше основен тон там, в първите 28? Кое упражнение беше това? С 22 и 23 ние завършихме окончателно нашето развитие и за 23, така се каже, ни се отвори вратата. Като упоменах отвори вратата, аз съм го казвал всеки път, но за всеки случай ще го кажа пак, да не забравяме, защото споменахме, че на Евера се отвори вратата да слезем надолу. И казахме, че там музиката имаше колко такта? 144. И на хубав ден се отвори вратата да се върнем обратно и тактовете са пак 144. А първото упражнение в новия квадрант е колко сме доволни. Където е празненството от това, че сме се завърнали. Защото като се завърнем в родината, първо има празненство, приветстват ни и след това ни изпращат на работа. И това е сол, нотата сол. Сол символизира завършването в духовния свят. Другото нещо, което символизира духовния свят е ритъма на това упражнение. То е неравноделният 7-временен ритъм. Казахме 7 е ритъма, под който протичат процесите в духовния свят. Дял слънчеви лъчи е в този 7-временен ритъм. И дял слънчеви лъчи започва с коя нота и свършва с коя нота? Сол. Дял слънчеви лъчи започва и свършва с нота сол. Затова аз взимам като основен тон на слънчевите лъчи нотата сол. Това е първото нещо, което искам да преговоря. Това ще го прескоча. Ще стане обширно и ще дойде само в най-важно. Къде се появи... В момент, да ви попитам. Сега, брати, сте нещо изключително важно. Учителя казва,
Аз 40 години работих в музиката на слънчевите лъчи, за да мога да изкарам българите от затворения кръг. Кой е този мотив, чрез който излизаме от тесния кръг? Къде бе това? Пътят нов е готов, от кръга тесен и излизни. Точно така. А в кръга си двете обикалени индивидуални. Точно така. И двете са верни. При Ти си ме мамо, ние излизаме от този кръг. Но излизането става чрез този предишния мотив. Ами ето предишният мотив е за колективното въртене в едни и същи мотиви, които ние сме си събрали. Той е още в въртенето. А самото излизане е вече когато двамата партньора... Но това, че можем да излезем, че стигаме до Ти си ме мамо, до тази фигура, ние образувахме тази фигура благодарение на въртенето. Да. Тоест, тези мотиви, които ни изкараха да стигнем до Ти си ме мамо, са във въртенето. Ние там сме още в затворения кръг, но благодарение на тях ние можем да излезем. Защото при Ти си ме мамо, според мен няма никакъв мотив. За там ще дойде до Ти си мамо. За там за мен няма никаква... Аз там не бих разглеждал никакви интервали, нищо. Ти си ме мамо е от още по-висш разряд. Не мисля, че учител има преди Ти си ме мамо. Това е моето лично мнение. Мисля, че има преди точно този дял преди това, където пеем за тесния кръг. Че трябва да се излезе от него. Като ние като свети същества, пеейки от кръга тесни излезни, ние непрекъснато пускаме този мотив да звучи. Мотива на излизането от затворения кръг. Къде се появява, искам да ви попитам, къде се появява за първи път този мотив? Само Камелия, тогава ти отговори, защото ти поне знаеш кой е мотива. Аз бих искала да помогна с тези въртенета, понеже имаше много красиво обяснение от учителя. Вдаване? Вдаване е за първ път. Къде е мелодията там? Защото, значи, добре, още веднъж да уточна. Момент само, че не се разбрах. Четвъртина с осмина? Моля? Не. В 7-временния размер тези мотиви, да, когато имаше пред мотива да влизане в ниши. Но в 7-временните размери, да, прави сте. Ако така го различаме е верно. Обаче, в 7-временния размер, тези ритмични модели, които ги имахме в размер 3/4 и 2/4, те не важат. 7-временния размер е просто от друг свят, от друго поле. Тук, както казах преди малко, говорим за тонове и за интервали. Ритъма, нотните трайности са качество на физическия свят. Тук и в упражнение номер 24 не ги закачаме. Тук са други правила. Тук говорим за ноти и за интервали. Тук този мотив прави пам-пам-пам. Какъв интервал е това? Ма кажи го те. Октава. Те това пам-пам-пам. Какъв интервал? Септима. После там-там-там. Секста. Значи имаме едно постепенно слизане. Ако си представиш, че това е отдолу звучи като исов тон, който е характерно за българската фолклорна музика, реално има едно събиране на октавата в кварта. Отдолу звучи рето. Да. Октавата звучи така. И всъщност звучи октава, септима, секста, квинта, кварта. Всъщност има едно събиране на октавата в квартата. Какво казахме за октавата? Октавата обхваща цялото битие. Октавата е интервала на свободата. Октавата е интервала, чрез който се излиза от затворения кръг. Какво е квартата? Квартата е квадратурата, ограничението, квадрата. Квартата е човека долу на земята, който се труди и работи. Тук аз виждам онагледено този принцип на свободата,
как слиза отгоре и влиза в човека. И по този начин му дава импулс да излезе. Тази октава много е характерно за българската музика, брати и сестри. Знаете ли кое? Квартата, която е човека, края на този мотив, с нея започва българската фолклорна музика. Българската фолклорна музика започва с квартата. Човека, който е долу. И го разлиства към квинта. От тази квинта, българската фолклорна музика по структура, изхождайки от старата, най-старата родовска музика, която стъпва на пентатониката, от квинтата идва септимата. Но винаги стига максимум до септимата. До двете квадратури една върху друга. Един път тази квадратура, един път тази. И винаги стига максимум до септимата и слиза надолу. Никога в българската фолклорна музика не се излиза до октавата догоре. Не се прави това качване вече звучи такова ангелско. Не звучи фолклорно. То не е типично за българската фолклорна музика и там го нямаме. Винаги в българската фолклорна музика се изпява квартата. Нещо се плаче. Да, стига максимум, така, стига на една степен на октавата, обаче не прави последната стъпка. Там правят разни такива вариации, известни коя област и какво, но не се запълва октавата догоре. А какво прави учител? Директно. Пам-пам-пам, директно е скача и запълва. Там-пам-пам, пам-пам-пам. Той по този начин дава този импулс и казва, сега вече ти си свободен. Връща го, брате, към човека, до квартата и му казва, сега пътят за теб е отворен. Ти можеш да излезеш. Ти се въртиш долу в затворения кръг. Но аз сега, като едно ангелско същество отгоре, ти отварям пътя, за да можеш ти да излезеш. И той като дам това първи път, втори път, трети, четвърти, пети, шести, се усеща най-после и вика, айде, седмото е моето излизане. Сега към мен иска да ни прочете нещо за двойното обикаляне и за единичното обикаляне и за затворения кръг. Може да е начин, по който съм го възприела и да има и друг начин да го видим, но мога да прочета няколко изречения. В движение 4, 5 и 6, именно във въртенето, се представя онази фаза в историческия ход на човечеството, когато той е в затворения кръг на гъстата материя и няма никакъв изход. Въртенето е единично и общо. Значи човечеството е в затворен кръг, както в един индивидуалния живот, така и в колективния. Но ето идва моментът на освобождение от ограничението на затворения кръг. Въртенето престава. Членовете на двойките се залавят за ръце и пеят песента "Ти си ме, мамо". И след това допълвам: излизането от затворения кръг, това е пробуждане на душата, освобождение. Пробуденият човек разбира своето естество, предназначение, мисия и работа в света. Той излиза от света на тързанията, ограниченията и сълзите, влиза в един музикален свят и радостно пее "Ти си ме, мамо". Някакси самото пробуждане и освобождение става чрез момента на спиране на въртенето, на двойното въртене. Не в... Двойното въртене е моментът, който ние да стигнем до това спиране, ама не е още самото освобождение. То е момента на осъзнаване, че трябва да спреш и да излезеш от този кръг. Точно така е. Това е моментът, в който се отваря вратата. Чрез въртението, чрез тази работа, чрез това вършене, работа върху ума, върху сърцето, върху волята, чрез това боравене долу в гъста материя и бъхтене, така да се каже. И тези същества обаче отгоре непрекъснато ни крепят, защото те, ако не ни крепят, ние ще потънем. Те непрекъснато ни пеят, отварят коридора, обаче ние се въртим долу и не излизаме. Но то е необходимо да мине един цикъл, докато дойдем до този момент, където можем да излезем и да видим отново светлината, да влезем в света на песни, на радост и на музика. И това вече става чрез "Ти си ме, мамо". Но в моето виждане за тази структура, "Ти си ме, мамо" е плода на работата, която става чрез
И всъщност това, което е пробивното за мен е този интервал октава. Този интервал за мен е ключа. И че това е най-висшия мотив, според мен, го потвърждава и финала. Това е същия мотив накрая. Също с него ние се връщаме обратно в нашата прародина. Тук този мотив, който онези ни го пееха отгоре, така да се каже, за да можем да излезем и да стигнем ти си мамо, сега ние го възприемаме накрая, когато пееме Кажи ми и когато пееме Туя рай. Това е същия този мотив. Всъщност така минахме най-важната част на анализ на музиката. Имам само обаче, всъщност откъде тръгна целият разговор, все още не ми отговорихте. Къде се появи този мотив за първи път? Още никой не ми го казва. Като не уточнявам къде, имам принцип паневритмията. Къде се появи за първи път този мотив? Твърдина с осмина точка ли? Не. Октава, септима, секста, квинта и кварта. Лучо, къде се появи за първи път този мотив? Провери, чакам. Ма колко сме доволни, разбира се! Колко сме доволни, ме брати и сестри! Това е единствения. Сутрин мило слънце, посреща ни рано. Топ мотива на свръхсъзнанието, където двамата фащаме ръцете, дигаме на 45 градуса и където вече казваме, че слънцето нас ни посреща. Там се появява този мотив. Октава, септима, секста, квинта, кварта. И сега е за свещения момент, където трябва да изпеем слънчевите лъчи. Значи, само преди това да маркираме, че тази пауза между двойното въртене, между ти си ме мамо, е съзнателна пауза. Пауза и трябва, нали така, като игра. Тази пауза, бих казал първо, че не трябва да има пауза. Сега се пускаме и трябва Да, но музиката не трябва да спира да звучи. Значи при нас звучи последната нота. Пътя, пътя, поеми горе те, ти към свобода, пътя, поеми. Ти... Не трябва да има спиране на музиката и тишина. Поне не стои в нотите. Според мен би било и грешка, ако го направи. Непреривен процес. Разбира се, има пауза в самото движение. В движението има пауза. И двамата спират краченето и се обръщат един към друг, но няма истинско спиране, защото те в момента, в който кръгът се прибере, на последния, който е крачил, веднага се обръща и си фащат ръцете и в този момент музикантите вече свират ретро и ние пеем. А освен, че очевидно октава надолу, така се е движението. Да. Има преди път колко сме. Да, колко надолу са. Брати сестри, само да уточниме местата, които не се пеят, както се пеят и не се пеят. Мисъл, това, което се пее като традиция, което е променено от оригинала. Чудна, мисля, че повечето от вас пеят чудна, мисля, че това не трябва да го пренаучавате. После идва един втори момент. Скърби земни разтопял своята топлина. Там има една нотичка, която никой няма пее. Тя е една хубава, важна кварта. Нисходяща кварта, която изразява това слизане. Втората вълна на духа, къде слиза. Тази кварта не искам да я оставяме да отпада. Просто преозвучаване на последната нота. Те сърцата ни разтварят за лъчите, слънцето ни проговаря чрез игрите, нов живот ни додарява, нова светлина. Нова светлина и тук скърби земни разтопява своята топлина. Те сърцата ни разтварят, има едно ла. Или на. И
там спирате и музикантите правят там и там продължават да се пеене, ако не се повтаря. Просто искам да кажа едно ла там има, което го има. Което никой не го пее, това ла ще го пее. Второто нещо, което няма да са свикнали с него, е ти си ме мамо. Брати и сестри, това е може би най-сакралният момент в цялата панелития. Тук е музиката дадена от учителя, текстът е даден от учителя и текстът е нанесен върху музиката от учителя. Не го пипаме. Ама звучи ми странно, звучи ми еди какво си, за мен не е достатъчен аргумент. Не може да напасваме божественото на човешкото, а трябва да напаснем човешкото на божественото. Тоест, призовавам ви сега да чуете правилното разпределение на текста върху музиката на Ти си нормално, защото така ще го пеем. Много демократично прозвуча. Викаш дискусии вече. Ти си ме, мамо, човек красив родила, умен да стана, добре да мисля, добре да любя, той живота е на рая. Реално сега просто за две места. Едното е съвсем в началото. Ти си ме, мамо. Пееме ти си ме, мамо. Само да кажа, не само, че така от учителя, на всичко отгоре, когато се пее варианта на сестрата Бакова, се изпуска една нота фа, когато изпееме ти си ме, мамо. Двете фата едно след друго колица, едното се изяжда, защото там правим легато в текста. Но това просто го мятам в скоби, това не е за нас причината, поради която го променяме. Причината, поради която го променяме е, че вярваме на учителя. Ти си ме, мамо. А той е разрешил на нея да го пее само за концертно изпълнение, а не за след това не би. Тя го е попитала, учителю, тук не ми харесва, мога ли да променя, там не ми харесва, мога ли да променя. Двата пъти казва, може. После казва, учителю, малко ми е текст, не може ли още куплети? Давай куплетите. Учителю, третия път, ти си ме, не ми се пее пак нота сол, може ли спее си бемол? Пей си бемол. И така, брати и сестри, всеки трябва да има свобода за творческа изява. Ако човек не опитва, ако човек не твори, той никога не може да стане истински възприемателен за духа, за да може тези неща да се пролят чрез него. Аз имах един период, където знах цялата песнарка на Исус и съм си я пеял и много съм променял. Викам, тук този ритъм не ми звучи, ще си го направя еди как си. Или тази силичка ще изпея еди къде си. Пял съм от така 1-2 години, после съм си казал, добре, сега вече не го виждам така, сега го виждам инак. Но тогава съм имал тази потребност. Но в никой случай не бих взел нещо, което е за единичния случай за развитието на индивида, да го наложим на масата. Поне да дадем шанс да опитаме и другия вариант. Защото вече до такава степен се е наложило другото разпределение на текста върху музиката, че хората не знаят оригинала. А не би ли ни бял по-добре, ако оригинала приеме за всеки един гладен, развиващ се човек? Да и не. В смисъл, учителя казва че следното нещо. Даже, който има интерес, имаме тук в църквата с тази Златка. Тя е от общ клас. Учителя казва, не е грях за ученика да променя. Казва, когато получавате едно окултно упражнение по музика, първо ще го заучите по всички правила, но после всеки може да притури нещо от себе си. Учител ни дава това творчество, ние да работим. Но това е, сега аз примерно ще взема да пея Духът Божий и аз ще си притура нещо от себе си. Но ако го пеем на вечерна молитва на наряд, няма да пея този вариант. Ще пея варианта, който другите знаят. Да, много да го научим. Но каза първо да научим по правилата. Да, това е много важен Първо момент. Сатурн, после Оран, точно така.
Затова и то така е било в братството. Те първо са го пяли този стария вариант. Но след даже Иляна Табакова, като го пева, то не се е променило. Впоследствие, като намираме записките на Иляна Табакова, братя певци казват ми, ето, тя е певица, учителя го дава на нея, така звучи много по-хубаво, така ще го пее. И се налага. Аз не казвам, че те не са прави, но казвам, нека ние допитаме сега оригиналния вариант. До лятото, до август запеем този вариант, до нашия опит. След това всеки е свободен, разбира се, да си направи негов вариант или да се върне към варианта на сестра Табакова. Няма никакъв проблем. Но нека сега се придържаме към това, което е отпечатано 42, което е първия вариант. А тук също ли? Да, копия на това. То е също. Не, това е търър, което отгоре го пише. Това сте излишки, това е трилер. Трилер, значи украшение. Триолка. Това ли? Моля? Трилер. Не, Зорница попита на третия ред отгоре надолу, където е думата мисля. Тези трилери. Да. Защото трилерите, брати и сестри, дали знаете какво са? Как се наричат на български? Украшения. А не знаете красотата, качеството на кой свят? На мисловни. Това като пеем думата мисля, правим трилери, украшения. Аз да отличи малко като майтата, но го им сериозно през. Да. Точно така е. Не случайно точно думата мисля идват украшенията. И последното нещо, брати и сестри, което може би малко ще ви е най-трудно, може би от всичко. Това е една нота, която е малко братски фолклор. Тази нота няма да я пеем. Значи първият път, когато... Няма начин. Няма едно. Да, обаче всички я пеят. Нищо, че няма. Когато пеем в нашата земя, брати и сестри. Нашата земя на живот, кога изгрее всичко живо, ще запее за слънцето знание, любов и свобода, всеки ще живее. Виждате ли този подтон тук? Всеки ще живее, всеки ще живее. Това е пети музикален мотив, където става третото връщане назад. След това, този подтон винаги показва, винаги е знак в българския фолклор, когато се пее този подтон винаги показва едно слизане надолу в материята. Нали, когато се слезе, когато се направи този подтон, това е винаги едно слизане. И тук, тъй като това е мотива, с който се правят 13-те стъпки назад, го имаме накрая този мотив. В нашата земя на живот, кога изгрее всичко, живо ще запее за слънцето знание, любов и свобода. И тук всеки ще живее. Да, този подтон. Той тук е верен. Тук е верен. После на същия този мотив се явява другия текст. Рай, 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 ту е рай, рай, рай. Там няма този подтон. Там вече сме в рая. Материята е трансформирана. Но там всички пеят този подтон и аз съм борец за неговото изкореняване. Той не трябва да бъде там. Ето, тук ли е този подтон? Да, накрая. Той е рай, рай, рай. Точно както е в нотата, така трябва да бъде. Пееш. Той е рай, рай, рай. Всички слагате и тук накрая един подтон фа. Една шестнайстинка фа. Да. Което не трябва да го има. Трябва да е точно както е написано. Разбират ли всички всъщност какво имам предвид? Ако някой не разбира, да ме попита, ще обясня още веднъж. Едното отделното заедно. Разликата е, че при първия път накрая има подтон, а втория път накрая няма подтон. То си е отделно рай. Рай, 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 на една и съща нота. Като на тази върви, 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 дето накрая се пее право, върви, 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 право, върви, на една нота.
И тук е същата нота сол. Той е рай, рай, рай. Накрая тези райове се казват на една нота. Три пъти рай накрая на нотата сол. Без никакво фа между тях. Ама той от ето почва на сол. Мисля, още е по-важно. И ето е на сол, да. И с това всъщност, брати и сестри, аз изчерпвам всичко, което имам да кажа. Сега, брати и сестри, ние тръгнахме от Иван цели нагоре. Сега тук е най-тежкият период, където всеки отделен от другите, процеса на деление, тройката, ще работи. Всички тези неща ще ги повтаря. И само така и така сме в този момент да кажа. Валентина, изчакай малко, или поне си го запиши без да го говориш. Домашна работа, да, абсолютно всички. Дори тези, които имат над 90 верни отговора на теста, който вече е отличен резултат. Домашна работа за всички е да си прегледат до август месец поне поведнъж до сегашните материали от първите две срещи. Поне поведнъж. Това са, братя и сестри, 8 месеца от тогава, мисля, че може да отдели всеки това време. Да си го разпредели по месеците, както му е удобно, когато му е удобно, но да прегледа поне още веднъж тези материали. Да стане така едно още по-красиво фокусиране. Тоест, представи се, как ще звучи. Тя звучи, рето звучи до край. Той е като ИСО. В българската музика много се употребява принципа на ИСО. Примерно имаш една двоянка и едната тръбичка свири едно ре. Тя се звучи, а другата се свири и някаква друга моля. Да, и то си... Тя само звучи, разбираш? Тя не е нотирана, но тя присъства в пространството. Да. Може ли? Може да направим още. Да не спреш още веднъж. Тази част, където ми се струваш, заедно ако се разминаваме. Добре да мисля. Аха! Отти си ме малко. Да. У мен да стана. Ще го изпея без трилерите, за да е по-лесно. Добре да мисля. Просто стричката сля идва една нота по-рано. Добре да мисля. И следващата нота идва просто като продължение на тази стричка. С трилерите става добре да мисля. Зора се чудна, зарила. Готови ли сме? Да. И... Добре, благодаря. Първият началото беше добре, но тук в този втори дял малко не звучи но... Така, тук отново ще приложим същия принцип. Който не може да скочи горе, нека да слезе долу. Значи в началото зора се чудна зазорила, тя живота нов е проявила. Слънчев танец в планината заиграваме и задружно ни запяваме. Слънчевите песни на същата нота, те сърцата ни разтварят за. Просто тези, които не могат да скочат горе, една октава, да останат на същата нота и оттам да продължат. Тези, които могат, горе да не викат силно. Пейте тихичко. Да не стане и крещене. Защото колкото по-силно се пее, толкова по-се изкривява тона. Добре, сега някои ще пеят горе, както казвам. А други ще пеят долу. Nova
началото. Своята топлина. Аз мисля, че го изпях, освен ако не съм оцелил това точно. Като маса не го изпяхте. Не го чух. Просто не го чух. Първият път го изпях, втория път ще се слушам. Викаш аз сигурно, аз не объркам работата. Пей го и втория път. Добре, явно втория музикален мотив е малко по-сложен, той ще му отделим още малко време. Нов живот ни то дарява нова светлина. Пробвайте малко по-кратки да ги пеете. Не ги разпявайте толкова. По-танцовални ги направете. Нов живот ни то дарява нова светлина. Защото така, дори да не може да задържите високата нота, няма да имате време да станете фалшиви. Докато го пеете малко по-като белканто, нота става по-ниска. Аз преувеличавам, но за да видите, че когато правя легато, е много по-трудно да се вземе височината на тона. А когато ги правя от не свързани. Не бих казал отсечени, стаката в никой случай, но да кажем не свързани, просто нон-легато. Когато се изпеят, тогава може по-лесно да се скочи по-така игривичко. Нека да опитаме още веднъж. И... Но все още чувам тук някакви женски гласа, които пеят с горната октава, които взимат нова светлина, тази нота я взимат ниско. И се получава клъстър, получава се биене между тези, които взимат верно соло и тези, които взимат като фа диез. Някой, не знам точно кой, не мога да пресъна, разбира се, който не може да вземе нотата горе, може да се направите така. Приопейте в началото високо. Те сърцата ни разтваря за лъчите, слънцето ни проговаря чези, грите нов живот ни то дарява нова светлина. Нова светлина. Два пъти изпейте нова светлина в долната октава. Защото иначе горе просто звучи фалшиво. Добре, тогава сега почваме на ново този дял, го изпяваме с повторение. Тоест още два пъти. И... забележка. Брат, сестри, има прогрес, има развитие. Първо се пее една прима. Вярна, вярна, това е прима. Вярна стъпка ти вземи, светла ми, пак прима, светла мисъл приеми. Но виждате ли кой мотив се залага тук? Тук се залага пам-пам, пам-пам, пам-пам. Тук се залага този мотив. Но тук е само с прима, не с октава. Октава и прима са обращения едно на друго. Тук работим с интервал прима. Пам-пам, па-па-па-пам, пам-пам. Там-там, та-та-та-там, пам-пам. Там-там, та-та-та-там, пам-пам. След това обаче, втория път. Там, там, пам. Какъв е този интервал? Там, там. Вярна стъпка ти вземи, светла мисъл приеми, тя живот ще ти дари. Първото има разлика, втората. Още веднъж сега ще доведем нещата до фокус. Първи път пееме. Вярна, вярна стъпка ти вземи. А втори път пееме. Вярна стъпка ти вземи. Първи път се пее. Вярна стъпка ти вземи. А втория път на това място се пее. Вярна стъпка ти вземи. Друга мелодия, брати и сестри. Прима на кварта. Кварта ли това е? Кварта е. Първо е прима, която отива през кръста и стига до този мотив, да не може да им даде октавата. Значи изпявам го веднъж,
бавно, за да може да чуете разликата. Вярна стъпка ти вземи, светла мисъл приеми, тя живот ще ти дари. До тук. Продължението е еднакво. А втория път е вярна стъпка ти вземи. И от тази нота светла мисъл приеми. И от тази нота тя живот ще ти дари. Това, брати и сестри, не е лесно. Не само не е лесно, защото трябва да се изпее този интервал там, а защото и масово не се пее така. Музикантите така го свират. Обаче хората си пеят два пъти едно и също. Просто така, по инерция. Ма не, никой не е направил забележка на хората. Приоправят се хорове за 19 август в центъра, но това не се коментира просто, защото то няма и време. Той хората се радват, когато горе-долу се получаваме. Никой не влиза в такъв детайл. Но ние сега имаме тази възможност да уточним още един детайл, който до сега е се забирал прах в мазето. Освен това, те там хората идват всеки ден нови и това да обясняваш. Няма как. Да. Така, искам сега веднъж с вас бавно да изпеем това нещо. Вярна и вярна стъпка ти вземи, светла мисъл приеми, тя живот ще ти дари, радост нова и красиви бъднини ще изгради. Спрете сега. Вземете си този нота с мене. И сега от тази нота. Вярна стъпка ти вземи, светла мисъл приеми, тя живот ще ти дари, радост нова и красиви бъднини ще изгради. Разбрахте ли го? Усетихте ли го? Още веднъж същото. Не, някои изпяха октава. Някои ще изгради вярна. Те направиха октава, защото последната нота, която беше новата. А всъщност само да ще ви дам ключ, брати и сестри. Значи, пее от първата радост нова. Радост нова и красиви бъднини. И на всичката ще всички изпявате нотата, от която започва втори път. Бъднини ще изгради, бъднини ще изгради. Всички изпявате там за кратко тази квинта. Бъднини ще изгради. После вярна. От нотичката, на която сте изпяли ще, това си го отбележете в нотите, може би като репетирате, заградете си нотичката на ще и направете една стрелка от нея към нотичката на вярна. Вяр. Вярна. И след това винаги последната нота е първата. Стъпка ти вземи, светла мисъл приеми, тя жи. Да, въпросът е на първата да се стъпи правилно. Вярна стъпка се вземе. Значи почваме от първата. Зато е трудно, казвам, защото вярна стъпка и ти да я вземеш, не е лесно работа. Да, на една кварта да минеш през кръста не е лесно. Радост нова, оттам почваме. И радост нова и красиви бъднини ще изгради. Вярна стъпка ти вземи, светла мисъл приеми, тя живот ще ти дари, радост нова и красиви бъднини ще изгради. Много добре. Това се получи. Всеки ще живее. Една забележка им само. Да. Нашата земя, но живот кога изгрее, всичко живо ще запее за слънцето знание. Без никакво вдишване преди слънцето. Да. Дишайте преди това, но не преди слънцето. Направете едно изгране за слънцето. Едно екстатично повдигане за
слънцето знае. Тогава губи смисъл с тази музикална фраза. За слънцето знам, ние трябва да има един екстаз, един подем. Хайде още видиш нашата земя. И... Нашата земя, живот на изгре, всичко живо ще запее за слънцето на ние, любов и свобода. Всеки ще живее, нов е готов. Благодаря. Тук имам само две забележки. Или тиле, защото... Тие. Горе те зоват светли висини и ти към свобода пътя поеми. Сега, братки сестри, искам само да ви кажа за тези, които внимателно гледат, че има едни неща, които са, как да го кажа, пеенето на известна мелодия причинява известно движение в етерното тяло, причинява известно движение в астралното тяло. И когато ние пропуснем една нота, да се изпее, и тя не фигурира в нашето съзнание, тогава това движение не се извършва в етерното тяло. Както беше със случая на скърби земни разтопява своята топлина. Тази нота, която я пропускаме. Ние не само я пропускаме, но и тя не фигурираше до сега в нашето съзнание. Но днес тя вече фигурира. Тук, на това място, пътят нов е готов, от кръга тесен излезни и горе те зоват светли. Има пак една такава наистинка накрая, която, брати и сестри, фигурира в съзнанието на всеки един от нас. Всеки един я има в слуха си и всеки един я чува от фигурките. Тя не е някаква нова нота, обаче тя е много трудна да се изпее. В смисъл, там, тази нота, ако някой не успее да изпее, да не се притеснява. Не е фатално. Ако може да изпее, по-добре. Но е трудно да се изпее тази нота, особено с взимане на дъх, с движения. Аз го знам от личен опит. Дори аз по някаква въпрос на тази нота казвам, си взема дъх, няма да изпея. По-добре да мога да продължа да пея нататък, колкото да изпее тази нота и след това да развоя ритъма. А като мислиш поне за нея, брои се, но като да, но точно това е, че тя като си звучи и като я знаеш, че е там, духовните тела извършват това движение, въпреки че физически не си е изпял. Унази първата нота в бъдеще може пак да я оставим. Но сега, тъй като тя не фигурира в нашето съзнание, трябва да се борим за нея, за да влезе. Но тази тук, ако някой си каже, чакай малко, ние това тук не пееме, пейте го ако можете, ако не можете, не се притеснявайте колкото можете. Само това исках да кажа. И другото, което исках да кажа е, че сега ще спеем само 3 пъти това въртене, няма да пеем 6 пъти, защото въпросът е само да го изрегистрираме, да видим, че функционира. И преди да преминем към Тиция Мамо, някой искаше да пита нещо и аз просто взех думата и не я дадох. И за ти. Нещо сега сме го пеели без да четем текста и сме го пяли като и към свобода, пътя поеми. Сериозно? Ама аз за това такъв вариант. Аз за това питам, да. За мен винаги е било ти, никога не съм знал вариант за си. За първия път е равен. Да. Точно така. Долния ред, горите субът, тук е обратно. Точно така. Това е, първо си горе, слизаш долу и като слезеш долу, накрая пак се връщаш горе. Той е един цял затворен кръг. Точно така е. Много красиво наблюдение. Че първи път има пътят нов е готов, от кръга тесен излезни. От кръг към върха, към възход, дружен ход, смело днес страни. Втори път има подтон. Но те са така както са написани, който може да ги изпее така както са написани, перфектно. Който не може да вземеш тестинката накрая, няма проблем. Сега, брати сестри, само искам нещо да ви попитам. В какъв ритъм протича Ти си ме мамо? Искам, бати си сега, до сега говорих колко са ценни тези ноти и как трябва да ги свирим точно така, както са написани. Сега съм отговорно заявявам, бати си, вземете си дебел червен химикал и задраскайте това 3/4. Това е и смисъл, няма 2, няма 3. Това е безмезерно. Това е безмезерно, брати си. Няма ритъм, няма так. Тук се слагат тактови черти само след като свърши изречението. Ти си ме мамо е един такт. Човек красив родила е един такт. Умен да стана е един такт. Добре да мисля един такт. Добре да любя един такт. Той живота е на рая. Да махнем ли другите 3/4? Без да се броят 2/4, 3/4, 4/4, там са наслагани на всеки такт различен размер.
Това, брати и сестри, аз го наричам опит да обясниш божественото на човешки език. Слагаш на всеки такт различен размер. А истината е, че то просто няма размер. То е безмезерно, то е извън времето и пространството. На това място... Ще казва, че няма да има тактове и няма да има тези четири тактове ограничения. Няма да има Какво кажеш, Станчо? Не, исках да попитам, в такъв случай музикантите по слух трябва да се предават. Значи, и това беше всъщност прелюдия към това, което ще да кажа конкретно. Притисни ме, мамо, тъй като няма такт. Колко ще остане музиканта горе? Цигуаря, примерно, който води. Ти си мамо. Може така да го направи. Може да направи ти си мамо. Може да мине набързо. Няма, тук е свободно. Няма правило колко трябва да се остане. Съответно трябва да има един, по който всички да се водят на това парче. Както примерно на 19 прие брат Симеон, ние се водим по него. Трябва да е така. Трябва да има един, по който се водим. Съответно, до сега ние си пяхме в такт. Но когато пеем ти си ме, мамо, ако аз пея в центъра, водете се по моето пеене. Ако ме няма в центъра и лъче свири на цигулката, водете се по неговата цигулка. Но се водете изцяло по ритъма, който идва от центъра, трябва да бъдете будни, защото е безмезерно е. Те бързите ноти, примерно човек красив родила. Мога така да го разпея. Мога да направя красив родила. Мога да го направя като украшение. Да не остане някой да си пее в неговия ритъм и да стане едно разминаване. Трябва винаги да се слушаме там внимателно, защото няма действително с ритъмто и парче. Добре, брати и сестри, изпяваме последен път Пътя нов е готов. От кръга те се излизани към върха, към възход и така нататък. И преминаваме към Ти си ме, мамо. Той, 2, 4, рай, 6, 7, той е
рай, 6, 7, туй. Да не добавяме 8 време. Да не го правим равноделен размер. Да останем в ритъма на духовния свят. Защото имаме тенденция да направим туй, рай, туй. Това се става 4 четвърти. А то е туй, рай, туй, рай, туй, рай, туй, рай, рай. Винаги да си го брои на 7 временния размер. Още нещо туй е рай. Туй, тенденцията туй е рай, да ги изпяваме по-бързо едно до друго, да не спазваме паузата, която има между тях, а накрая рай да го съкратим. Трябва да го напаснем, т.е. туй, да оставим пауза между туй и е, и да оставим пауза между е и рай. Туй рай, туй, а след рай е по-кратко, отколкото обикновено е прави. Тук може да се свири безмезър, като ти си мама. Може да се излезе извън всякакъв ритъм, да се отиде в крайното блаженство. И може би и така ще стане в крайна сметка. Но нека поне да имаме като основа усещане за ритъма на този рай. И когато го разтеглим и излезем от ритъма, то ще е по друг начин. Няма да е такова да звучи като 4 четвърти, а ще по-друго ще е. Както казвам, ще да трябва да научим по всички правила и после ще нарушим правилото, ако въобще го нарушаваме. Но нека сега първо да го научим в един хубав 7 временен размер. Още веднъж. И туй рай, туй рай, туй рай, туй рай, Усетихте ли гордо каква е структурата? Айде сега без аз да дирижирам, просто ще го изпеем. Туй е рай, туй е рай, туй е рай, туй е рай, рай. Туй е това е малко по-трудничко място. Да се направи такава синхрон. Добре, само едно последно нещо искам да уточня. То ще се напасне. Вие просто като слушате музикантите в центъра и ще пеете при тях. Така да го кажем най-лесно. Музикантите в центъра поемат отговорността да свират правилен ритъм и другите просто ще се водят по тях. Ще слушат внимателно. Това и без това е място, братите сестри, което... Айде, точно така. Това ще го изрепетираме веднъж. Нека сега да изпеем още веднъж кажи ми сладки думи, твоите думи, две сладки думи. Гледай след това туй е рай. Като при кажи ми да пеем сравнително нормално, а при туй е рай изкараме най-тихото, на което сме способни. Да се отдалечим в едно много горно поле. Да отидем към рая.
Първо това ще при слънчевите лъчи. Това е работа, която ни очаква да упражняваме до лятото. Че няма ли, че... Развиваме сега пентаграм. Че имаме... Братите три, божественото е винаги кратко. Той е като едно семенце. То е... Не е нужно да е дълго или да е обширно. Виждаме в човешката гледна точка, където беше физическия свят, там имахме много. Това изслушано упражнение не може да ги минем за 2 дена. Дойдохме до духовния свят, минахме го за 2 часа. А сега в божествения свят ще го имам за 20 минути. То е най-концентрираното, най-събраното в едно. Това е най-висшата гледна точка. Тук, братя и сестри, даже не смея да говоря и за интервали. При упражнение пентаграм не говорим за тоналност. Не говорим и за интервали. Говорим само за тонове. Колко дяла има музиката на упражнение пентаграм? 3. Точно така. 3 дяла. С коя нота свършва първия дял? До. С коя нота почва втория дял? До. Вътре в себе си втория дял колко дяла има? Прескочих един въпрос, без да питам дали втория дял има подразделение. И директно питам колко са. Упражнение пентаграм има една АБА форма. Първо се появява една музика, после се появява една втора музика и после отново се появява първата музика. Средният дял също се подразделя в себе си на 2 дяла. Виждаме там втория дял, където има един знак за повторение. Искам да го питам, в средния дял, първата нота, с която той започва, коя е? Казахме преди малко до. Нали така? Първият дял завърши на нота до, и където почва първият голям дял, А, после втория дял Б, почва с нота до и свършва с нота Сол. И втората половина на втория дял почва с нота до и свършва с нота до. А първият дял почва с нота, съответно третия голям дял, почва с нота Сол и накрая отново свършва с нота До. Тоест тук се повтарят само 2 ноти, като основни. Кои? До и Сол. Това е божественото, което се проявява. Също така, това са двете основни краски. Ако вземем примерно Дото като червена краска и Сол като синя краска, това са всъщност двете най-първоначални краски. Какво имам предвид по двете най-първоначални краски? Всъщност, откъде произлизат цветовете? Ники, откъде произлизат цветовете? От белия. Само от белия ли? Ако имаше само с бяла светлина, нямаше да се яви друга краска. По принцип, нали Христос каза, бяло и черно. Няма нещо как Значи трябва да има фон. Да, но да се причупи, значи има материя. А кой е създал тази материя? Как се е получила тя? От първичната светлина. Материята сгъстява. Кой сгъстява материята? Кои сили в природата? Марсовите. Марсовите? Може да се каже. Сатурн. Също, но аз имах на още по-принципно ниво. По принцип силите на злото сгъстяват материята. Принципа на материята сгъстява частиците. Принципа на духа ги разширява. Всъщност, разлагането на светлината е едно следствие от взаимодействието на двата принципа – светлина и тъмнина.
говоря за отсъствието на светлина. Не, говоря за отсъствието на светлина и наличието на светлина. Пентаграм, брата и сестри, е едно упражнение, което прави връзка между проявеното и непроявеното. То е обективният божествен свят, но още не е абсолюта. Абсолюта е онова, където е нищото. То не е тъмнина, а то е просто нямане на светлина. Там, където се проявява вече светлината, там имаме белия цвят. Обаче, тук ние имаме тази връзка вече с абсолюта, защото казахме, че всеки един пентаграм е един цял кръг на паневритмията. Обаче, извън този кръг ние виждаме вече един център, който до сега в първите два дяла не го бяхме виждали. Или, по друг начин погледнато, ако погледнем пентаграма като символ на целия кръг, в този пентаграм сега няма център. Това е абсолюта, който движи този живот. Искам да ви попитам, брати и сестри, когато от тъмнина гледаме светлина и когато от светлина гледаме тъмнина, какво се получава? Всъщност това са двете първични движения в битието. Връзката между абсолюта и обективния божествен свят. Точката, която се превръща в линия. Линията е началото на пентаграма. Брати и сестри, когато е нощ, ние сме тъмно и почне да идва светлината, ние виждаме червената краска. Когато от тъмнина гледаме към светлината, за нас се явява червената краска. Тя се явява от това движение, че ние се намираме в непроявеното и гледаме светлината. Когато е ден и погледна към небето, което е тъмно, аз виждам синята краска. Тя се явява от това, че аз съм намирам в светлината и гледам към непроявеното. С кояната почва упражнение пентаграм. Това е свързване с абсолюта. Първата нота, това е поглеждане към непроявеното, поглеждане към тази тъмнина. Това е този син сол, с който почва. И оттам почва това движение. И накрая завършва с червеното, с пребъдването в светлината, а вече непроявеното, с идването на светлината надолу, с нейното изявяване, с започването на деня. Защото пентаграма дава тези условия. Тоест, едното движение е как се възприема от непроявеното. Това е тук вече значението на нотата сол в едно много по-абстрактно поле. Не както разглеждахме даже в слънчеви очи. Наскоро четох на беседа от учителя, която казва, че метафизиците казват, че абсолютно навсякъде е мрак. И оттам насетне се проявява светлина. Бе някога, когато бе всичко тъмнина. Това не е тъмнина в смисъл на зло, а в смисъл на непроявено. И в нея се появи светлина. Това е този момент. Всъщност при упражнение пентаграм, двете основни краски са синята, с която то започва. То започва с нотата сол. И не случайно средната двойка, която е на истината, води пентаграма. И другата двойка, която има водеща функция, е най-лявата, която е най-близо до центъра. Тя също по някакъв начин влияе много на цялата фигура, защото от нея и от центъра се определя, така да се каже, линията на целия пентаграм. Тези две краски, червената и синята, са първите краски, които се явяват. От тяхното взаимодействие се явяват и останалите. Мъжки и женски принцип, да. Първата проява. Последната двойка от пентаграма е синята, така е? Ами, има и трети принцип на мъдростта, да. Като погледнем, тук та-ра-ра, изтъпваме на миг. Така е. Как се е явила жълтата краска, не знам. За червената вече имам идея и за синята, това, което преди малко говорихме, за връзката между светлината и тъмнината. И смятам, че те са първите две краски. Първата, която се е явила, е червената и синята.
Те са първите две. Добре, светлината няма ли свързваме с жълтата краска? Физическата светлина за нас е жълтата, да. Тази, в която... Но принципно е бяла. Синето. Бялата е първичната светлина. Първото й проявление е червената краска. И по мое мнение, първите две проявления са червената и сината. Това е точно както Обертон веде. Когато прозвучи едно до, се повтаря до, след това идва сол. Това е първият различен интервал от прима квинта, от прима октава е квинтата. В светлия път на мъдростта, да. Светлия път на мъдростта води към истината. В истината скрит живота. Имаме жълто, синьо и червено. Да, така е. Но първо в беседа 910, да, и последователността е всеки път различна. В 910 на събора учителя казва, че първо ще видим розовата краска, т.е. червената, розовата в по-горна октава, после ще видим жълтата и накрая синята. И като дойде синята, ще видим всички останали. Това не е ли защото сме се позиционирали към любовта? Но това е изцяло от наша гледна точка, пътя на нашето развитие. Ние ще почнем с розовата, после ще видим жълтата, духовно, не физически, след това синята и накрая ще се развие ясновидството с нас. Според той така там го има преди тази беседа, която аз съм чел. А ние тук говорим на едно по-идейно, принципно ниво. За тези ноти до и сол. Как всъщност да ги разбираме. За мен всъщност тази игра до и сол е игра на червената и синята краска и игра на двата принципа. На принципите на проявеното и непроявеното, които градат. По принцип от червената и синята излизат и аметистовата и виолетовата. Да. Да. Жълта, не, жълтата няма как да се яви от тях. Тя е... Защото Бог е дал цялата дъга, всичките... Проявеното е белия, непроявеното е нищото. От тяхното взаимодействие се раждат синьо и червено. Да. А по средата ще е жълто. По средата ще е жълто. Това е взаимодействие на всички, така е? Аз не отричам жълто. Да. Да, така е. Значи, кажи го още нещо по-стилно за всички, какво се чела? Отец, според Штайнер, отец е червената краска, а любовта, синът е синият цвят на истината и от отец и от сина, така се казва в Библията, че Бог създава от реброто на Адам жената. И всъщност Светия Дух това е дух по същество, което представлява женския принцип. Но е само женския принцип. Отец е цяло мъжкия принцип. А сина, понеже той е мъжкия принцип, но понеже чрез него се създава жената, той става и мъжки и женски принцип. Той се събира двата филма. Той е равнодействащ. Реално червената и синята краска наистина са основните, но как се появява всъщност женската, не мога да... Представете, че чрез това нещо Бархам Бару, ние влизаме в най-отдалеченото за нашето съзнание поле, където най-трудно можем да схванем нещата. Хвърляме сега и семена. Аз споделям моите представи. За мен това е играта, както ние го имаме на физически план, тъмнина и светлина. И аз как съм видял лично, как от тъмнината, като гледам светлината, се явява червеното. И как от светлината, като гледаме тъмнината, се явява синото. Това за мен е отражение на тази първична игра, проявено и непроявено. И как от тяхното взаимодействие, което става чрез тази врата, която е сина, от тяхното взаимодействие всъщност се раждат тези две краски, се проявяват тези две краски, червеното и синото. И тъй като те се явяват, се явява и жълтото. Как и защо не мога да обясня. Но то е там, веднага и имаме там ми, която е жълта, веднага още в началото. И както нищо не пише за втория ден, то и нищо и за жълтото. Да. Оставаме въпроса отворен. Добре, това беше просто искам да кажа две неща. Но ти също така да кажа за размер 2/4. Казахме какво представлява той. Имахме го в тъкането, имахме го и в койна ранина. Марш на великите. Кой каза работа? Право. Това е Бог, който работи, брати и сестри. Бог се проявява и работи. Работи върху нас. 2/4 е размер, който свързваме. Това упражнение много прилича на тъкане. Там, татам, там, татам, там, татам, там, татам. Той е един ритъм като размер и един ритъм като ритмика. Като нотни трайности. Да. Това е
Това е и движенията също са сходни на така, защото музиката е сходна, не може и движението да не са сходни. Това е принцип. И това е просто божественото, което работи, което се проявява. Защото в крайна сметка основният тон тук е до. И любов го има най-много точно в текста. Така ли? Да. Любов и светлина. Нека да преборим веднъж текста, преди да го изпеем. Ето вече идем ние, светлозарни лъчи. Кои са тези ние, светлозарни лъчи? Като завършили революцията, ангелските същества. Ангелски същества. Божествен лъч, излязен от Бога. И даже не душа. А бих казал, тук бих употребил тази дума, която за нас все още е абстрактна, но все пак учителя я употребява. Думата божество. От този първичния белия лъч, ние сега излизаме като 5 лъча. Ние, светлозарните лъчи, носим царския дар. Благ, радост, мир и любов. Радост, мир и любов. Радост е качество на духа. Как ги бяхте разпределили? Къде го бяхте сложили мира? Бяхте открили много хубаво взаимодействие с истината. Тоест радостта трябва да я турим при мудростта. Не, ще остане това тази структура тук. Няма да се пъхаме в нея. Носим тези, ние лъчите, всъщност чрез нас сега творим. Ние творим една вселена. Ние даваме, така да се каже, условията, в които ангелите да битуват. Както в слънчеви лъчи ангелите създаваха условията, в които да битуват човешките души, така тук ние създаваме условията, в които битуват и ангелите, и човешките души. И двете ги събираме в едно. Ние идем от най-абстрактното, от най-висшето поле, като от първичния лъч излизаме. И носим тази жива светлина и красота, носим този нов живот. Светлина и жива красота. Жива красота. Тази жива истина. Свобода за всичките разумни души. Ето на това последно изречение най-много искам да се спреме. Какво разбираме под него? След като истината освобождава, значи всички разумни души живеят в истина. Всъщност този космичен човек, когато се съгради, какво става с него? Той почва да се движи свободно или бива ограничен в своето движение и спира? Той сам се ограничава. Той прави една велика жертва за нас. Защо? За да можем ние, които сме някакви семенца в ядрата на Божествения свят, в недрата на Божествения свят, да се проявим, да излезем, да излезе живота от нас. И ние да можем да се подвижим, както той първоначално се движеше. Да познаем това движение, да познаем този живот. Тоест, той се ограничава, за да може да ни даде в най-висши смисъл тази свобода. Да можем да проявим живота. Бог така се ограничил от едно проявление, се проявил, за да може жертвите за нас, да може да съществува. Бог на великата жертва. Това е, което аз така го визирам. Това упражнение. И той като се жертва, като се фиксира, тогава тази свобода, този живот вътре в него започва да се проявява. Чисто физически до тук звучеше мажорна гама с основен тон до. Сега почва да звучи минорна гама с основен тон до. При мажор активността е навън. При минор активността е отвътре. При мажорната гама този космически човек се движи. При минорната гама той спира, но започва движението вътре в него. Този момент, когато тази първична сила се е подвижила и е спряла, е момента, в който се е явила тъмнината, в който за първи път се проявили силите на злото. Минорната гама. Ние сме слънчеви лъчи на любовта, дошли в света зло да победим. Тук е единственото място в цялата паневритмия, където се споменава думата зло. Човеците не могат
да се борят с злото. Ангелите не могат да се борят с злото. Само Бог е, който може да владее на злото. И ние тук сме божества. Зло да победим! Защото братя и сестри, като почнат да се движат всички полъчите на пентаграма, и за първ път се формира контура на обърнатия пентаграм. Тоест там за първи път, вследствие на това ограничаване на космичния човек, се явява тази фигура по средата, която всъщност е един обърнат петургън. Там се проявява по този начин, като едно следствие на божественото ограничение, за да може да се изяви живота за нас, като едно следствие се явяват тези сили на обърнатия пентаграм, силите на злото. Те не са самосъзнателни сили с цел да подкопават божественото творение, а те са сили, които се явяват като една сянка, като едно следствие на известен божествен акт. Тоест, по един начин и те изхождат от Бога. Но те са абсолютно подчинени на Неговото движение. Те са следствие. Това е грешната книжка. Ние сме слънчеви лъчи на любовта, дошли в света, зло да победим, мир да въдворим. Тоест тук тези сили се проявиха, но ние ги правим само за да може градивните частици на Бога и ангелите и човешките души да първат своя живот, да стигнат до това съвършенство, да познаят Бога в проявлението и да възприемат този божествен живот в себе си, да трансформират тази материя, да трансформират тези сили на злото и накрая всички по свобода, братя и сестри, не по принуждение от Бога, по свобода да се завърнат отново в правата линия. Всички отново по тяхно свободно желание да се върнат в Бога. Бог им дава свободата и те после да му отразят тези свобода. И тогава той отново да бъде свободен. Да се почине от това творение. Да се върне в първичното си битие. С благост, светлина, нежна любов, нов живот на милостта в света да въдворим. Това е. Това, което казахме, че се дава този живот, те ще слязат, те ще станат съвършени, ще станат богоподобни и сами отново ще свалят Създателя от кръста. Сега искам да помоля всички участници да се включат към всяка една отделните думички на текста и своите идеи и предложения. Ето вече. Вече. От вечността идва това нещо. Ето вечността се проявява и се ограничава. Ето вече. На нормален човешки език е ето вече, нали, дойде той и стана 5 часа, дойде, ето вече е тук. Нали, всъщност като мащаб е вечност. Да, но всъщност не може да открием, че това е това е корена на думата вечност. Вече, ето вече. Всъщност може да го разберем не на ежедневен човешки език, ами да разберем това нещо точно като ето е вечността, която сега се проявява. Просто току-що в момента видях, че думата вече може да се разбере като вечност. И според това, което разгледахме за проявяването на непроявеното, ето е вечността, която сега се проявява, идва. Ние, светозарните лъчи я носим. Защото ние не разглеждаме трите дяла на планетата като една стълбица. Те могат и така да се разглеждат. Ние всъщност ги гледаме като три гледни точки на един и същи кръг, които ние всъщност по стълбицата ги виждаме. То и двете гледни точки са едновременно. Но винаги при началото ние визираме първия ден на смисъл започването на нещата. И ние идваме също отгоре, от абсолютното, от непроявеното. Ето, изявяваме вечността. Това е най-така отгоре, най-красивата гледна точка, как изявяваме. Не като хора, които се качиха на мусала, нали? И другото да си представиш, няма да е проблем.
Въпросът е да имаме идея. Въпросът е да не спиме, докато играем панеритмията, а всеки живо, като се изпее вече или да си има някоя думичка. Не е нужно всяка дума, не може. Не може, обаче това казвам го. Камерата записва ли в момента, Камелия? Във всяка музикална фраза по една думичка трябва да се намери всеки. Един ключ да има. Това е важно. Ако тук думата вече е на някой ключ, да каже идем. Или да вземе като думата лъчи. Или царски дар. Кой където му е съзнанието най-зряло да работи. Но въпросът е, това е което е всъщност работата, която сега в този трети квадрант предстои на вас, предимно, е да поемете вече тази самоинициатива. Да осъзнаем, че всъщност това е наистина една голяма благодат, че може да реализираме този опит. И всеки с една отговорност да се подготви съзнанието. Защото иначе панеритми ние можем да играем всеки ден. Въпросът е да пробваме като група с едно друго съзнание. Това е разликата между паневритмията и другите, примерно евритмията. Евритмията е повече за самосъзнателния човек. Евритмията е на третия квадрант, на сегашната епоха, където се импровизира, измисляш си движения и тогава съзнанието винаги присъства, защото ти в следващия момент не знаеш какво ще направиш или правиш нещо различно. Докато паневритмията вече е в областта на свръхсъзнанието. И ако ти не си в областта на свръхсъзнанието и излезеш горе в горния кръг, веднага ще отскочиш първия квадрант, ще отпаднеш в подсъзнанието. Ако не си готов да работиш в силите на свръхсъзнанието. Защото като повтаряш едно и също движение 20 пъти, ако ти нямаш това свръхсъзнание, да знаеш какво става, да си да се свързваш с всяка дума, просто брат се изтрие, съзнанието се спива и става механично изпълнение на движението. Това е което искаме да избегнем. Това е крайната цел на всичките говореници, на всичките видеота и на теста и на нещо друго, което съм пропуснал да спомена. Може. Въпросът е будност на съзнанието. Всеки един, всеки час, всяка минута, всяка секунда. И не съм. Нека тогава, ако нямаме какво да допълним повече, да го изпеем. Да, трябва да я прекъсна. Моля, гледайте внимателно носите. На думата светлина ритъма е светлина. Не е светлина, ами е светлина и жива красота. Изпявам го втори път. Също така и сричката и жива. И това е в последния момент. Светлина и жива красота. Тя много е дълга носта на светлина горе. Айде заедно само това място веднъж. И светлина и жива. Някои взимат ито много по-рано. И става фалшиво. Иначе светлина беше добре. Само, че някои изпяха светлина и жива. Моля? Да го чуят, да го осъзнаят. Светлина и жива. Някои така пеят. А то е много по-остро накрая. Светлина и жива красота. И тук просто го залепете за жито. Не го изправите преди това, а го залепете за жито. И светлина и жива красота. Много добре, втори път. И светлина и жива красота. Ти ли беше? Ти ли беше? Моля се, внимавай. И светлина и жива красота. Втори път. И светлина и жива красота. Много добре, и трети път. Светлина и жива красота. Свобода за всичките разумни души. Свобода за всички. Пак е по същия начин, на същия принцип. Много добре, много бързо го научихте правилния ритъм. Айде сега от начало. И мен с благосветлина, нежна любов, нов живот на кое? Няма се някаква снежна любов. Не, няма сняг. Няма сън.
Има сняг. Не, то защото е... Навънка има Ами няма даже и това със. Даже мисля, аз с песен. Благо светлина, нежна любов. И след това нов живот на какво? На милостта. На милост или на милостта? На милостта. Моля, отбележете си го, че е милостта. Защото някои бяха милост. Добре, още нещо с благост. С благост светлина, нежна любов, нов живот на милостта в света да въдвори. Добре, текста го уточнихме, само ще нотите, които пеете. Хайде още веднъж. Значи тук нов живот на милостта в света. Там, който не може, моля, нов живот на милостта в света да въдвори. Просто след една октава долу. Това е най-лесното разрешение на трудните моменти. Иначе горе става фалшиво. Тук не байте си, като в слънчево вече ви казах да ги делите, и да правим една линия. С благо светлина, нежна любов. По-магнетично да го изпее. И после след октава долу. Нов живот на милостта в света да въдвори. Тези, които не са сигурни. Който е убеден, че може хубаво чисто да го изпее горе, нека го изпее горе. Но който не е сигурен, нека слезе долу. С благост. И... Поздравявам ви! Минахме целият текст на телевизията, свършихме си работата по пеенето